Здравейте, приятели! Включвам се с едно ново видео накратко относно моторчето, за да ви споделя каква модификация направих относно моите нужди и какъв малък проблем ми се появи междувременно. Значи, замених задните амортисьори. На предишните видеа може да забележите оригиналните какви бяха. Тези ги дават за мотор ИШ. Дължината им е 325 мм, като оригиналните бяха 280. Тоест разликата е 4 см и половина. Което първоначално ме зарадва, защото аз съм близо 1,90. Викам, нали, ще се повдигне моторчето. Ще има една идея по-стегната возия, което действително и така се оказа, нали? Обаче се появи един друг проблем, който не е съществен, но обаче не успях да отстраня с подръчни средства, а именно става въпрос за следното нещо. Когато се промени дължината и хода на задното окачване, съответно тук рамата в долната част, хода й слезе надолу. Обаче слизайки надолу, слиза и веригата. Веригата също слиза надолу. Като тук фактически, то не се вижда много добре, ама ето тя опира в тази ос, която е за педала. Има едно леко чегъртане такова. Сега няма как да ви го покажа, защото тук е стъпало много на меко и не може да върти гумата. Но едно леко чегъртане от метал в метал. И опитах с подръчни средства, като сваля капака и отдолу викам, ще изпиля малко уста, защото става въпрос буквално за милиметър вероятно. Обаче флекса, диска не може да опре толкова добре, за да изпили. Освен това има опасност да опре в корпуса вече на двигателя, там да го нарани и става буквално опасно и не исках да се занимавам. В смисъл ще се окарам така. Даже забелязах, че веригата е започнала да изпилява там уста, където стържа. И с времето, деца вика, може би ще се напасне. Просто за момента така ще се окарам. Няма проблем. Аз вече съм минал на 200 км. Нито по веригата има някакви следи от износване, нали? Тя е по-закалена, вероятно, там от уста. Както и да е, това са подробности. Но возията стана по-стегната и стойката на мотора ще се изправи. И стои по-стабилно дори на пътя, което е добре. Другото нещо, което ми направи обаче проблем, тук кранчето, аз мисля, че бях споменал, първоначално течеше тук от резбата, обаче се появи един друг теч. То сега тук няма да се вижда добре. Тук с едно лепило епоксидно съм го направил, но тук има една планка, която е занитена тук и тук и придържа фактически самото тук винче, нали, кранчето, където е вратката. На читавите мотори тук е с болчета, а тук е нитовано и фактически от горната страна, където е нита, метала беше изплюл. Той е много тънък, между другото. И съответно планката отваря и протича. Свалих го, занитих го наново, но ми направи впечатление, че вътре гумичката, която оплътнява, е много крехка и дали даже не е тръгнала да се разяжда. И прецених, че е удачно с лепило така да го подсиля. И това кранче, не знам колко време ще изкара. Сега на 2000 км, още две ако изкара, после ще е за смяна. И ако намеря със същата резба, тук такъв кран, ще го заменя с друг модел, да е по-читаво. Но това е нещо, нали, такова незначително ефтино за отстраняване. Но е неприятно, защото като почне да капи, капи тук върху двигателя. И това е. Значи, друго няма. Вече съм минал 2165 км за
колко? 2 месеца. Точно 2 месеца. И ще го карам и да чукна на дърво си е добре машинката. И другото, което беше, тук като слезе надолу, нали, тази част от рамата, задната ос, тук тия планки опираха в ауспуха и съм ги изпилил с аглошлайфа просто и малко боя отгоре и до там. Нищо фрапиращо. Маслото на всеки 1000 км вече се сменя. Даже днеска след обяд ще го сменя и си карам. Ами това няма друго за сега. Ако има нещо, пак ще включа. Живи и здрави!